Срокът за приключване на Self-Assessment за финансовата година 2024-2025 година е 31 януари 2026 година. Но не е нужно да чакате до тогава, за да приключите финансовата година. Всеки може да започне процеса по подаване на данъчната декларация за финансовата година още сега. Знаете ли защо това е умно? Защото ако се окаже, че дължите по-голяма сума, може да планирате и разсрочите плащането си. HMRC позволява това да се направи, вместо да се стресирате накрая. Повечето хора чакат след Коледа или Нова година, за да започнат процеса, а тогава празниците минали, джобовете празни, а срокът си тече, след което следват лихви, глоби и напрежение. Затова, ако сте самонаето лице или имате доход извън заплата, планирайте още сега за Self-Assessment. Подайте рано, планирайте спокойно. Аз съм Кристина Золева от KZ Accurate Accountants и ако имате нужда от моите услуги, може да се свържете с мен на 074 5464 8676.